Добър вечер, уважаеми зрители. Честит Игнаш ден. Аз съм Нина Никол Хамилтън, а вие сте с единственото юридическо предаване в българския телевизионен ефир. Теми да цената на истината. Пореден терористичен акт срещу Европа. Това се случи вчера, вече мнозина от вас знаят. Имаше поредица от атентати, първо в Анкара, след това в Берлин и в Цюрих. Клекна ли Европа пред бежанците терористи? Ислямска държава пое отговорност за тези терористични актове. Напрагали сме на Трета световна война. Това ще си говорим днес в студиото с моите гости, адвокат Мартин Пеев и Петър Низъмов, по-известен като Перата. Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Напрагали сме на Трета световна война и клекна ли Европа пред бежанците терористи? Ами, аз и друг път съм го казвал. За мен бих направил един паралел между сегашното време, както действа Европейския съюз, с времето, когато е паднала Римската империя. По същия начин тогава хората са били главозамаяни от успехите си, от богатството си, не са се грижили за сигурността на страните, били са изпаднали в подобни илюзии, както сега, и манипулации за така наречена хуманност. И след това Римската империя паднала, е постъпила цивилизацията на Древния Рим, е отстъпила място на едни варварски цивилизации, на прииждащи народи. И света се е върнал с векове назад в развитие. Също Европа действа по принципа на злодея Сталин, който в името на една утопия е избил милиони, е нарекал това статистика. И по същия начин съвременна Европа в името на някакви хуманни ценности е импотентна пред трагедиите и нещастието на мнозина, превърнати в невинни жертви на тази утопия, която в момента изповядва Европейския съюз, защото първо това не са бежанци. Бежанците, аз защото знам нещата от първо лице, хора на границата от много време, и знам, че си имало е сирийски бежанци, но те са свършили в средата на 2015. От тогава на сега идват не повече от 2% сирийци, а децата и жените са под 1%. За това ще говорим след малко, защото вас ви съдят за трима афганистанци, които ги хванахте със свински опашки. Всъщност господин Пеев ви защитава в съдебната зала. Но адвокат Пеев, напрагали сме на Трета световна война? Бяха казали, че щом ислямска държава нападне Берлин, това означава, че Европа вече е в катарзис. След като тази информация е излязла от хората, които твърдят, считам, че има такава вероятност. И ако се върнем назад във времето, имало е много такива индикации, но вероятно не са взети необходимите мерки и всичко е, на всичко е погледнато с така лекомислено, но напоследък се убеждаваме все повече и повече, че има така опасност. Ако не се вземат навременни мерки за охрана на границите, за изграждане на наистина монолитни стени. За сега такива мерки се взимат единствено и само от Унгария. Считам, че и тук би следвало да бъдат положени същите усилия, тъй като сме външна граница на Европейския съюз на всичко отгоре, не само на България. Ще искам да се вметна. Само да кажа, че отваряме телефонните линии за зрители, ако искат да се включат по някои от темите, които ще дискутираме тази вечер. Искам да вметна, че пазенето на българската граница, в частност българо-турската граница на Европейския съюз, не говорим за вътрешните европейски граници с Гърция и с Румъния и с други държави, не е проблема в това, че няма стена, нямаме достатъчно кадри и ресурси. Въпросът е, че липсва воля. Лошото е, че в България нещата всичко се извършва на политическо ниво и в този случай специално ние сме изследвали корупционните схеми в гранична полиция, в звено миграция в София, задаване на неоснователно на право на пребиваване и право на убежище, където нещата се развиват доста елементарно чрез едно лице, познато като Мишо Арабина, който има Change Bureau, има Western Union на самата до самото звено миграция. Вие сте по-наясно от ДАНС явно. Ами аз тази информация съм я давал и на полиция, и това са... Какви действия предприе полицията? Абсолютно никакви. Ние имаме информация, че те си работят с този човек повече от 20 години.
Това е много сериозно обвинение, което ами го казвате. Аз стоя за думи, че това не тази информация не е изнасяна. Имате за първи късмет, път. Че сте с вашия адвокат тук. Ами аз също съм завършил право, имам още един-два изпита завърша. Наясно съм с нещата, смятам, че това нещо е доказуемо. Едва ли хората, които биха били засегнати от това, биха дали възможност да докажат това нещо. Това имаме зрител на телефона. Добър вечер, в ефир сте. Добър вечер. Господин Перата, аз не очаквам, че си толкова умен. Благодаря. Такъв човек е най-голямия българин. Благодаря ви много, благодаря ви. Сега. Всичките са продажници. Благодаря ви много. Напълно съм съгласен с вас. България в момента се е напълнила с много предатели. Същото е положението, както и България преди да се освободи от османско иго. Това е така, според мен, защото комунистите, когато падаха през 89-та година, направиха така, че всеки да може да открадне по нещо и по този начин да не могат да бъдат обвинени те за милиардите, които те откраднаха. Затова в момента сме в такова положение, че всеки се бори за насъщния и няма възможност да мисли за по-глобални неща. Вече в ход делото. Вече съдебното дело. Да, съдебното дело вече е в ход. Вие станахте известен с доброволческите отряди срещу така и лова на мигранти. Въпросът е защо въобще стартира това дело? Това вече е към адвокат Пеев, тъй като според нашето законодателство обвиненията срещу Перата не представляват престъпление. Значи на първо място считам, че изобщо няма какъвто и да е осъществен състав на престъплението, в което е обвинен. 142-а, незаконно лишаване от свобода. Още повече, че на последното само съдебно заседание... Само ще помоля зрителя да изчака на линия, за да може господин Напеев да довърши. На последното съдебно заседание се изгледа въпросния клип, поради който беше образувано досъдебното и в момента съдебното производство. И се оказва, че лицето, което вързва въпросните лица, които в момента са влезли в сила присъди за това, което са извършили, не е господин Незамов. Това беше потвърдено от свидетел и съдът постанови на назначаване на лице от Челюс на експертиза за установяване кое е това лице. Леко на нагласен процес ми звучи, ама ще го обсъдим след малко. Добър вечер, в ефир сте. Ало? Да, здравейте, в ефир сте. В ефир. Добър вечер. Добър вечер. Искам да заявя само две мои изречения. Съжалявам много, че 20-ти път върта и не мога да се свържа с вас. Ето, вече сте в ефир. Имате, да. Имате късмет днес на Игнажден. Радвам се. Медиите са четвъртата власт. Имам първия въпрос. Да, слушаме. Колко ли нямаме българи за едно истинско народно правителство? Тези, които са в Народното събрание, за мене нито един не заслужава повече изобщо да се занимава с политика. Имаме българи. И то добри българи. Във всеко едно отношение. Но не ги търсим. И втория ми въпрос е. Всеко стадо има мърша в природата. Господ е нагласил даже и животни, които да чистят тая мърша. В човешкото общество като стадо, откъде съществува човешката история, много интересно, че само мършата на дадено стадо е управлявало. И 25 години наблюдаваме с изключително... Не мога да се израза. Искате да питате до кога ще управлява да. Мършата ли? Че нашата, да. Нашата мърша ни е командова 25 години. Извинете за... Няма нищо. Всеки има право в ефир да се включи и да изкаже своето мнение. Напълно съм съгласен да, с господи. Да, до кога ще управлява мършата или и нямаме ли българ за истинско народно правителство? Ами така е, много е прав господина. Това е един блян не само на него, може би на голяма част от народа ни.
Това е и причината, поради която голяма част от интелигенцията ни избяга от България. Аз съм общувал с много хора българи в чужбина, които милеят за България. Те са по-големи националисти, патриоти, дори от нас, които живеем тук. Но нямат възможност. Те изхранват цяло семейство, изхранват деца. Почти всеки има някой родител, роднина отвън, който му изпраща пари, защото с тези заплати, с тези стандарт на живот тук е невъзможно. Въпросът е, че българите се чакаме някой месия да дойде отвън и да ни оправи, а не поемам отговорност вътре, ние, които сме останали в тази страна, да си оправим държавата. Ами, напълно сте права, но хората, които са изфабрикували това да бъдат такива хора да управляващи, са си опекли. Пият се казва, си опекли нещата. Те са превзели всички... Има една много хубава приказка, легнали са си на масрафа. Точно така. Ка българска. Те са превзели всички сфери на обществения живот. Още 89-та година, когато падаха, те си направиха СДС, те си направиха всякакви партии, които бяха техни кадри. Затова няма и плурализъм. Техни хора управляват синдикатите. Техни хора са навсякъде в държавното управление, особено в най-високите етажи. Това е причината, поради която ние не можем да се оправим, защото всяка съпротива срещу това бива смазана и това и процеса срещу мен е едно доказателство за това, защото истинската причина за процеса срещу мен не е това, че тебе заловихме престъпници, които вече са доказани престъпници. Това щях да ви попитам, това... как вие решихте, че те са доказани престъпници? На какво основание? Вижте какво. Аз съм юрист, съгласно постановление на пленума на Върховния съд, не е нужно да си... неизбежната отбрана се допуска не само за да не срещу престъпления само, а трябва деянието да е обществено опасно и противоправно. Тоест да притежава само два от елементите на престъпление. Всъщност те са ви нападнали по някакъв начин, така ли? Това е от фактическа страна. Говоря принципно, че всеки гражданин има право да залавя престъпници, които са преминали незаконно границата. В случая, във фактически е първо, че аз не съм залавял, второ, че съм бил нападнат, но това са факти по самото дело, които не са толкова важни в момента да ги обсъждаме. Принципният въпрос е важен. Те спекулират с това, че бежанци, който е истински бежанец, а не мигрант, и е навлязал незаконно в страната, впоследствие, ако потърси убежище в страната, той не се наказва. Тоест, от деянието му отпаза само един от елементите на наказуемостта. Според член 9 алинея 1 от наказателния кодекс, дефиниращ престъплението, другите елементи са обществената опасност, противоправността и виновността. Тоест, останалите елементи от деянието му остават. Дори и да е отпаднала наказуемостта от последващо поискване на убежище, той е извършил противоправно обществено опасно деяние. Според постановление на пленума на Върховния съд се допуска неизбежна отбрана. Говорим в момента в случая за неизбежна отбрана срещу обществени и държавни интереси. В съвременното общество обществените и личните интереси се съчетават и взаимно допълват и затова в член 12 се допуска неизбежна отбрана не само срещу когато са нападнати личността или законните интереси на личността, но и когато имаме противоправно нападение срещу държавни обществени интереси, каквото е престъпление срещу границата по член 279 от наказателния кодекс. Така че дори и да са бежанци, дори и от последващи обстоятелства като поискане на убежище да отпадна наказуемостта, остава противоправността и обществената опасност. Затова се допуска неизбежна отбрана. В случая те са били на хули през България и те произвършват продължено престъпление. Понеже сме ограничени с времето, искам да задам последен въпрос към адвокат Пеев. Изкупителна жертва ли е Петър Низамов и нужно ли е законово да бъдат уредени гражданските арести? Просто по-бързо, ако може, по-синтезирано. Абсолютно считам, че е жертва. И процесът за мен... не може да се нарече наказателен. Да не го наричам с други думи. Считам, че следва да бъде законово регламентирано гражданин, когато установи извършване на престъпление дори по най-малки признаци, да има право да задържи даденото лице, да съобщи на органите на реда, макар и не директно от тях и чрез някого, също да има това право. Защото в такъв случай се получава, че аз, ако видя лице, което извършва кражба, ако го заловя, лицето ще бъде осъдено, ще осъдят и мен за това, че съм го заловил за незаконно лишаване от свобода, което няма абсолютно никаква юридическа логика. Как мислите, че ще приключи това дело с една дума?
С оправдателна присъда? Аз считам, че съда, ако погледне реално и обективно на фактите, ще бъде оправдателна присъдата. Стига да е безпристрастен, в което се надявам. Вие бяхте номинирани за дело на годината по този повод. Искам да използвам вашия ефир. Да. Отдавна финални думи. Искам да направя това. Предизвиквам господин Красимир Кънев, който е председател на Български хелзински комитет, който се смята за много добър юрист и така нататък, в дебат по въпроса за гражданските отряди, за гражданските арести и за незаконното нахлуване през страната и последващото поискване на убежище. На тази тема аз съм способен да споря и съм сигурен, че ще го надвия в един студен спор. Сега ще видим дали той ще се страхува от един още не завършил дори юрист. Надявам се да приеме предизвикателството. Аз предлагам този дебат да го направим тук в студиото на Теми да цената на истината. Стига той да приеме предизвикателството, но се мъня. Ще го попитаме лично по телефона. Благодаря още веднъж за гостуването на адвокат Мартин Пеев и на Петър Низамов. Перата, гледайте ни и другият вторник по същото време. Пожелавам ви весело посрещане на Коледа.